Здравейте, дами и господа! Аз ще ви покажа един номер, който става само на Minecraft Pocket Edition, т.е. на телефон. Правите си един свят, какъвто и да е. Взимате един казан, и една кофа с вода и боя по избор. Става и с черна, всичко става. Осветявате водата и взимате една кожена броня. Става само с кожената броня, с никоя друга броня, с нищо друго. И може да се отсветявате. Така свършва. Всъщност вие можете и да се измивате, ако искате, разбира се. Ще ви кажа и още нещо. Така, също може и цветовете да се комбинират. Примерно жълто и червено и става оранжево и се отцветявате бронята. Както пожелайте. Благодаря ви, дано клипчето ви е било от полза. Надявам се. Ако ви е харесало, благодаря ви много. Чао!